Здравейте, приятели, това е втора част на това видео. Днес е 31 октомври. То няма да е ноември, но както иде. Както иде. 31. И днес е Хелуин. Честит Хелуин, хора. И днес, това, както каза вече, е втора част. И аз съм на урок от 12 до 3. От 12 до... Колко съм аз? От 12 до 2. От 12 до 2, окей, всичко е наред, всичко е наред. От 12 до 2 и аз станах преди 2 часа. В момента е 10:30. Глупости преди 2 часа. Абе към 7 часа стана. Да, както да е, както да е, 10:30. Така, студен тосно. Да. Сега ще се облека, ще си оправя стаята, защото не знаете какво състояние, просто няма да ви показвам. Добре, айде ще ви покажа както мога. Добре. В ужасно състояние стаята ми. Просто е покръчително, заедно с Майя, естествено. Покръчително е. Просто ще се облека, защото не мога иначе. Ще се облека и ще си оправя стаята. И после ще ви... и после ще снимам, когато... когато отивам вече към математиката. И... така. Айде. Така, хора, обляках се. Чакайте да затворя тук. Обляках се с дънки. Обляках се с дънки. Бляха си и сега е време да се среща. Кочената не е оправена. Всичко е наред, няма да се подснявам. Малко ми е объркана, че ама нищо. Мале хора, аз нощо забравя да се среща косата. И по принцип, като забравя да се среща вечер косата, или сутра няма значение, просто забравя да се среща, по дял не се чувствам добре. И винаги, като си оправя косата, като ми е сресна, се чувствам добре. Още като бях малко, бях такава и сега още съм такава. Хора, не ми се подигравайте, ама аз съм с розови чорапи. Не, че някой го интересува, не, ама. Окей. Добре, така, време е да оправим тези неща. Да разкараме тези дрехи малко. Не, какво ще оправя? Мали е хора, ужас, тук ще ми отнема поне 30 минути да оправя стаята. Защото положението е критично. Наистина. Между другото, винаги, когато почвам да се оправям, ако нощницата ми не е оправена, винаги не я оправям просто. Първо ние. То, че ще оправя, да имам първо ние, ще я оправям. Сега, аз като цяло мислих, ей, това да обучвам, обаче си мислих, о, не, защото това по принцип е малко голямо. И казах, а, не. Не искам да се притеснявам. Това ходи. Най-много мрази да си оправя дрехите. Просто всичко трябва да разтъпвам, да лакувам. Добре, и знаете ли какво ще направя, така ще направя. И просто с времето толкова много мързи вече, че просто ги ступвам на едно място. И той изведнъж стана много естествено. И после напавам се рефе, като знам, че ще трябва да оправям. Между другото е 10, да, вече 11 часа почти. И аз трябва да побързам, защото няма да успея и да разходя Майя. Да се напиша домашното, защото аз трябва да се напиша домашното по математика, което имам.
Защото тя госпожата ми вика, имаш много време. Как да имам много време? Тя толкова много задачи ми е дала, че няма и вкъде когато. Защото сега, днес в четвъртък, ми е много натоварен графика, защото заради Хелен партито и всички ще идват на това Хелен парти и ще бъде нещо голямо, със сигурност. Голямо, доста яко парти ще бъде, така че да. Ма защо затварям, аз имам толкова много... Това сега какво е? Тениско. Ми, запрени човек, да? Аз като цяло мислих да... Това ще го оставя за тук, да се говорим. Това е гърнище, също ще го оставя за тук, да се говорим. Тениско... О, гардероба ми е просто от 20-те, но всичко е разхвърлено в него, но няма сега да оправим гардероба ми, защото наистина... Добре, хора, оправихме тук. Сега да си оправя малко тук легълците, защото не го понасям вече. И горе-долу, вижте, оправи горе-долу. Съм ми оставя още малко. Съм готова. Жду, ако пишете ми по-долу в коментарите, гледате ли Монг? Един филм. Се разказва за един детектив. Много смешен. Той е комедия, но... Нещо като комедия. И е много забавен. И като искам да се развеселя, просто това правя. Гледам. Ох. Те повтарят сериите, както иде сега, както иде. Добре, сериозно ще ми. Просто без този макарон аз не мога. Стаята ми без този макарон е като... Така, хора. Вече кажа, че съм направила, ще му много малко не остава. Трябва да оставя... Така... Ай, лака се забрай това. Лака се забрай тия ластички. Беше ги оставя тук. Водичката ми. Така. Окей, само да оправя това. Като цяло аз искам първо да се науча тогава да разхождам мая. Въпреки че трябва да е обратното. Колкото и ден ми се иска. Защото като цяло... Е, сериозно ли не ти? Бе. И сега вече мисля, че е друго. Със сигурност мисля, че вече е друго нещо. Бе. Имам за домашен тест от Веги. Не от училище, от госпожата. Някой от моя класа, ако гледа.
спокойно. Ние пак имаме домашна майл, види. Не, не знам вече, много се бъркат. Не бе, няма, имахме. Тя госпожата ми го отбелязала. Ами ще започна откъдето ми е казала. Пък ще видя колко ще успея. Ще направя 3 теста най-много, защото те са по 6 задачки. Те 2 теста са 12 задачи. Така че общо около 18 задачи. Не искам, но трябва задължително. То не е задължително. Значи имам ей този тест. За който не знае тест по математика види, то е тестове, много тестове. Около, сега ще ви кажа. Около 119 тестове. Аз съм не тук. Ние взехме, между другото, ни взехме обикновени дроби, правилни и неправилни дроби. Какво да взехме? Изобразяване на дроби върху числов лъч и така нататък. И сега госпожата просто искам да ги, просто иска да ги упражня. И така. Ще направя 3 теста. Тя ми е казала да направя около 10 теста, ама аз ще направя 3 теста, защото аз нямам време. Аз съм от 12, той е 10:08. Почти 11. Аз съм имала сухи къпчки. Добре. Сега само да се намира. Ами хора, това от мен. Очаквайте трета част, където вече с Лара ще се подготвим и ще се подготвим за Хелуин. И за Хелуин партито, защото наистина няма да ми остане време. Бе, къде ми е тетрадката? Удявам. Къде ми е тетрадката? А, да. Ами хора, ще ви оставям. И така, очаквайте трета част, където вече ще се подготвим за Хелуин. Или ще се включа на трета част, когато вече свърша урока. Математика от 12 до 2. И така, айде. Чао и не забравяйте да посетите за трета част.